Здравейте! От доста време се каня да снимам новото си малко парниче. Първото ми малко парниче е това. Надявам се в бъдеще да си взема още едно. Може и по-голямо, може същото. Ето как изглежда. Вече с насадените доматки. Така. Ето как изглеждат и доматките по-отблизо. Имат вече цветчета. Някои са завързали. Плод. Например, едно доматче. Тук сега по края оранжерията. Затворила съм я в момента, за да не се вижда оградата отзад на съседите, защото е много близичко. Имам чушки насадени. Не знам дали се вижда добре. Ето ги. Чушки насадени между доматите и чушленца. Тук в средата вече. Как изглеждат самите доматки. За първа година седя в парник и ми е много интересно и любопитно как ще стане всичко, как ще се справя. Дали ще успея. Така. Ето и от другия край как изглеждат нещата. Малко по-оплетох. Добре. Ето как съм пуснала сезалите отгоре надолу. Тук и в средата. Мисля, че се вижда. Ето и по-отблизичко ще се опитам да заснема някакси доматите. Развод. Слабичко е. За сега е това. Ето тук сега още един. В дъното се е заврял. Да го намеря.
Ето го. Чакаме го да почервене. Започват да растат на височина. Вече. Ще проследиме да видим. За сега са добре листата. Няма отдолу нещо, което да ме притеснява като начало. Понеже не пръскам с нищо и не туря, много ме притесняваше дали няма да започнат да боледуват. Но за сега да чукам на дърво вървят доста добре. След малко ще поливам, ще ги полея. Нямам капково. Все още. За в бъдеще ще се наложи. Чушките по-зле вървят. Тази година реших да посадя доматките, разсадите, които успях да отгледам от доматките на Тути. Понеже са много вкусни, искам да си ги запазя като сортове. 6 са сортовете, но 6-тия имах само 2 семенца и не ми станаха разсадите от тях. Загинаха ми безславно. Не знам, вече миналата година опитвах, тази година и този сорт нещо много трудно ми става. Но останалите 5, мисля, че ще се справя с тях. Ето ги. Тук от края това са нейни сортове. Доматки. Да покажа гигант минусински розов. Ето, това е. Минусинските искам да проследя тази година как ще ми вървят. Искам да си направя колекция от няколко минусински сорта, поне 10 и да сравнявам. Толкова. А отзад този е от Тути. Така. Ето памничко да се въртя. На листата отдолу нищо им няма. Не знам да ги махам ли, да не ги ли махам, но ето, вижда се, че са здрави. Листата. Тук нещо пропадна. Отчупено явно. Но иначе на останалите доматки, ето, отдолу листата не съм им махала на тези. На някои започнах да ги махам. Те са си свежи. Не знам дали има смисъл да ги махам. Примерно, ето това ще го махна. Листо. Но тези, които са добре, чудя се. Това тук са момините гърди. Домачето.
Това отпред пак има мини гърди. Ето това тук пак има мини гърди. Казва, че бил много вкусен този домат. Ще видим. По средата и отпред съм засадила полската слива сверло. Тук. Полската слива сверло. Вчера го съдих и е още мъничък. Този големия вече колко добре е нараснал. Да покажа и като мина кучето през парника, понеже имаме голямо куче. И ето, обезглави ми един много хубав домат. Само това остана от него. И връзката, която виси в момента, чака домата да нарасне. Дали ще нарасне, не се знае. Помежду доматите, освен чушки, насадих и пътладжан. Ето, това е пътладжан. По средата, отзад. Не знам дали постъпих добре. Ще видим. Другата година може и да не го съдя вътре отделно. Тази година реших да пробвам с пътладжана. Понеже парничето ми е мъничко и много се чудех отначало как да направя лехите. Дали да са с една по средата пътечка и две лехи отстрани. Реших тази година да опитам с две пътечки и с три лехи. Една в средата и две от двата края. И ще преценя в бъдеще. Може би много домати посадих вътре. Понеже е много топло в парника, се наложи и да сложа термометри, за да мога да следя температурата. Ето тук един виси, примерно. Да стигна до него. В момента е 19 градуса. Сега ще стигна и до втория термометър. Във ъгъла съм го сложила. Знам дали се вижда какво отчита. Толкова 19 градуса показва и този. Няма какво повече да покажа от парничето. В бъдеще се надявам да снимам вече домати. Самия плод. Ето тук вълшебната тетрадка, в която записвам всички сортове и кое къде съдя. Така, ако изгуба етикетите или нещо стане и се разместят, ще знам точно кое къде е, като сверявам в тетрадката. Също мислех да сложа етикетите на самите домати
някакси ми дойде идея, че може би мога да ги завържа на самите домати или на тази връзка, която виси на самия сезал. Не знам как да процедирам, още не съм решила, но за да ми е по-лесно после да видя кой домат какъв е. Иначе така трябва да гледам в земята забитите надписи и да сверявам в тетрадката номерата, защото така като са забити в земята, се вижда само номерчето отгоре, а не се вижда отдолу какво е написано, какъв е самия сорт. Да, хубаво би било да се види целият етикет. Когато се говори за един домат, да се знае какво се показва точно. Така че трябва да помисля по въпроса. Но сега трябва да побързам и да полея. Имам още работа. Пожелавам успешен сезон на всички и до нови срещи!